Тези четирима футболисти в средата за етър в днешния ден изглеждат изключително интересно и в хода на двобоя ще разбираме по какъв начин те ще бъдат подредени. Начало на сблъсъка, аз съм Никола Крънчев и ви пожелавам особено сериозно оръжие на свой гръб. Това изпита отборът на Крумовград в предходния матч. Първи жълт картон виждаме в срещата още преди да са изминали и 5 минути футбол. Мартин Стойчев го получава. Да се представя изключително респектиращо. Радослав Цонев е за топката. Ето го и неговото подаване. Възможност за Арда. 1-0 за домакините. Преслав Боруков показва уважение. Няма да се зарадва на това свое попадение поне. Не и с по-резки движения, защото Преслав Боруков имаше солиден период изкаран в етър Велико Търново. Още едно попадение за деветката на Арда. И за кой ли път през сезона именно статичните ситуации за Арда са най-силното оръжие срещу Крумовград. Най-големите опасности дойдоха именно след тези стандартни ситуации. Губи Крум Стоянов, сега срещу него ще бъде много бързият Станислав Иванов. Преодолява със своята техника Крум Стоянов. Атаката към този момент обаче няма това скоростно развитие, което се очакваше. Стоянов ще получи официално предупреждение за своето действие. Добра възможност за етър. Мартин Тошев стреля по земя във вратарския гол, точно там, където Анатолий Господинов бе взел перфектна позиция. Станев се справи перфектно с гръб към врата. Силно извика футболист на гостите, а именно Мартин Моран. Деян Лозев си признава. Николай Янков наляво. Крум Стоянов много активен в лявата зона на атаката. Янков тук. Лъчезар Котев първо игра с кръка на полузащитника на етъра. След това чак може би закачи топката. Ето го и последния съдийски сигнал на това първо полувреме. Арда води. След малко над 45 минути футбол, след точният удар с глава. Без промени в съставите на Александър Тунчев и Марин Стефанов, така че набързо ви припомням. Втората част започва отново с добра възможност за гостите. Мартин Тошев от границата на вратарското поле. Стотина секунди след началото на второто полувреме. Етър не е успял да отбележи гола сега. Ще трябва да се брани, защото Преслав Боруков търси възможност за продължение на атаката. Станислав Иванов към Иван Тилев. Настройва се за удар. Иван Тилев оставя топката за Радослав Цонев. Удар на последния, който минава високо над вратата. Към Боруков. Няма да има проблем за Мартин Николов. Величков греши и подарява топката на Станислав Иванов. Той лъже и стреля. И това е гол за Арда. 2-0 за домакините. Станислав Иванов е героят на момента. Големия грешник е стражът на етър Мартин Величков. Неточност. Дори бих казал, ако използваме термина от тениса, не предизвикана грешка, защото тук Мартин Величков имаше и други опции. Най-малкото можеше просто да изчисти в тъч. При друго развитие, надали тази топка щеше да попадне в ръката на Станислав Иванов, който в последствие реално подходи със страхотно самообладание. Много обаче болярите бързо губят притежанието. Арда атакува. Станислав Иванов в наказателното поле към Мартин Стойчев. Подаване към Бурков. 3-0. Класически резултат за Арда в тази 67-ма минута. Изглежда, че освен трите гола и трите точки, връщане назад няма. Отново комбинацията. Станислав Иванов на бойно подаване с Мартин Стойчев. Той продължи към Преслав Боруков. Деветката на Арда на точното място в точния момент с може би един от... Мартин Моран пресече топката. Бързо обаче я губи. След това нарушение
с цел да спре евентуална атака в светло-синьо. Жълт картон на върха на атаката на Етър. Подаване към Тонислав Йорданов. Той излиза зад гърба на отбраната. Стреля! Силно, но неточно. 7 мача за него до този момент. 3 гола за едва 268 минути игра. Сега с възможност да вкара четвърто попадение. Дали ще действа индивидуално? Не го прави. Пуска топката към Иван Коконов, само че флагът е вдигнат, което означава за нередовна позиция на футболист на Арда. Перфектните футболисти в предни позиции, там където Преслав Боруков днес с 2 гола може би ще бъде избраният от вас играч на матча, драги зрители. Едно попадение вкара Станислав Иванов между двата гола на Боруков.